Selam aleyküm Koçu Kavak. Deli Orman'dan selamlar, saygılar. Уважаеми господин председател, уважаеми протокол, дори в Дели Ормана казваме протокол. Аз не разбирам много от тази работа, поздравявам колегите, че уважават протокола, но дори и в рамките на протокола аз искам да се обърна, освен към уважаемия господин председател, господин заместник председателя, и към моите дългогодишни приятели и колеги, госпожа Налбант и господин Ремзи Осман. Знаете ли защо го правя това? Правя го, защото няма никакво значение в каква позиция си, когато искаш да помагаш на ДПС. Защото знаем, има колеги, които излязат ли от парламента, забравят за Движението за права и свободи. Ние, тук колегите, които споменах, не сме от тази група. Ние сме от този големия род. Колегите преди малко казаха, вижте нашето лого, виждате ли първите букви? Разум, отговорност, диалог. Род. Ремзи, бе, голям род сме, бе. Страхотен род. Като започнем от Видин, от Западна България, Северо-Западна България, минахме през цяла България, този род като че ли става още по-голям, става още по-силен, благодарение на вас, членовете и симпатизанти на Движението за права и свободи. Знаете ли защо е силен този род? Ами, защото всички в този род са от една и съща кръвна група, берем земе. И тази кръвна група се казва ДПС. А тези, които разбират малко от медицина, знаят, че освен кръвна група има един резус фактор. Нашия резус фактор е разумно положителен. Виждате ли, там пише. Сега, добре си говорим за това, но знаете, че живеем в трудни времена. Знаете ли какво казва националната статистика? 75% от българските граждани в България имат затруднение при задоволяване на основни жизнени потребности. Какво значи това? Храна, облекло, топлина, дърва. Нали? Знаете го този проблем? Всичко това означава, че има какво да се прави в България, има проблеми, които трябва да се решават. Тръгнахме от Северо-Западна България и навсякъде хората казват едно и също нещо. Нашата политика е друга. Нашите опоненти правят политика с омраза, с противопоставяне, разделителни линии, оплюване на политическия противник. Ние правим друга политика. Философията за правене на политика на Движението за права и свободи, както ни е учил почетният ни председател доктор Ахмед Доган, е философията на заедността. Ние искаме да бъдем заедно, ние правим политика с любов. С любов към избирателя, с любов към български граждани. И хората ни казват навсякъде, нашия дневен ред е много по-различен от дневния ред на Народното събрание на политици. Нашия дневен ред е цените в магазина. Нашия дневен ред е инфлацията. Нашия дневен ред е страха за работните места. Нашия дневен ред е работодателите казват, нямаме хора, няма кой да работи. Ето това са истинските проблеми, които не са проблеми на политиците. Те се занимават, преди малко колегите тук намекнаха, те се занимават с, ай да не говорим за прословутия парапет, как ще преместят паметника на Съветската армия от едно място на друго, в Пловдив как ще преместят Алеша, измислят неща, които са много по-различни от дневния ред на хората. А дневният ред на хората е обедняхме всички. Верно ли е? Хромоград, верно ли е? Онези 100 лева в джоба, които бяха миналата година, сега 100 лева ли са? Покупателната способност намаля ли? Намаля. Ето това са истинските проблеми и тези хора от тази чудесна листа, начало с нашия председател господин Карадайъ, са хората, които трябва вашия дневен ред да го пренесат в Народното събрание. Да говорят за хляба, защото 21 век в Европейска България има хора, които се лягат гладни. Това не може да продължи по този начин. Трябва да има борба с бедността, с мизерията и с страха от социално изключване. Нали, по-модерна дума да използвам. Сега, и още един проблем. Вижте, гледаме телевизия, нали?
телевизия гледаме. И какво казва телевизора? Много по-различно от това, което има в джоба и в долапа, в хладилника. Там има други неща, телевизията казва друго. И сега, за да може да преодолеем всичко това, ние трябва да сме в управлението. Казаха колегите преди малко, казват го и в цяла България. Казват, мириши на власт. Усещаме от изказванията на колегите тук, че мириши на власт. Но за да сме в тази власт, трябва да направим всичко възможно в кошницата на председателя да има достатъчно гласове. Както казваше нашия почетен председател, сандък гъстържек. Сандъка сваля от власт, сандъка качва на власт. Това е най-важното нещо. Останалото е тинтериминтери. Сега вижте, аз се опитвам и ние от Централния предизборен лъч се опитваме да разговаряме с хората. Не през социалните мрежи, а директно, face to face, както се казва. Лице в лице. Това е най-важният разговор, защото вие може да не кажете всичко, което ви вълнува. Най-важното нещо е да има такъв директен контакт, а не както правят сега другите наши опоненти. Отваряш, теглиш музика, както казват нашите колеги, в платформата изведнъж се появява Кирил Петков. Теглиш рецепта за манджа, появява се Кокорчо. Теглиш от YouTube нещо, появяват се двамата. Ето това е тяхната политика. Нашата е друга. Нашата е лице в лице с хората. Защото целта на движението за права и свободи винаги е била, както казаха колегите, да решава проблемите на хората. А за да ги решава, ние трябва да ги познаваме. За да ги познаваме, трябва да си говорим в стил, както има едно делиорманско клише, сюалеба на конкретно, а на им сези подробно. Сега, сигурно ще ме замерате с камъни, ако ни каже няколко думи на тема пенсии. Знаете, че разбирам от тая работа. Вижте сега, няма да говоря за 120 лева. Знаете, че те са по предложение на председателя Мустафа Карадай. Нали? Една зима си купиха дядо и баба дърва с тези пари. Но, какво направиха така наречените управляващи? Няколко месеца дойдоха и какво направиха в пенсионната система? Вижте, първото нещо, което направиха, е миналата година, октомври месец, трябваше да има преизчисляване на пенсиите. Какво се получи? Близо 5 милиарда повече бюджет за това преизчисляване и за другите политики. И само една трета получиха някакво увеличение. И нещо друго. Името как беше? Фарис. Фарис, бе, ти си сигурен и си доволен, вероятно, че получаваш 13 лева отгоре. Нали, този месец всичко е 13. Може да не са 13, получаваш някакви пари отгоре. Само, че твоите внуци не знаят, че те ще плащат това, което ти сега получаваш. Второто нещо. Тези пари в момента са 60% от тях са от данъци. Отиваш в магазина, купуваш сирене и с данъци, които плащаш, получаваш твоята пенсия. На чист български език това се казва сачмалък. Не може да има такава система. И още нещо. Всичко това, което плащат сега, идва от външен дълг. Идва отвънка. От борч идва. Който ще плащат, след малко господин председател ще каже кой ги плаща тези пари. Кой ще ги плаща. И сега, най-важното нещо е, което трябва да разберем, защото те се хвалят. Ние направихме това, увеличихме пенсиите с 55%, казва Кирил Петков. От Видин до тук търси човек, на който пенсията му увеличена с 55%. Има ли такъв човек? Да се дигне ръката. И защо лъжи този човек? Знаете ли защо лъжи? Защото с държавни пари, с чужди пари, с вашите пари, иска да купи народната любов, за да може да се качи на власт. Ето това е големия проблем, който ние трябва да го решим. Трябва на този човек да му кажем, марш от властта, нямаш място там, тъй като си некомпетентен и лъжиш. Не искам по никакъв начин, нали, да се отнасям негативно към когото и да е било, но когато лъжат, ние трябва да отговаряме. Защото това си е парекселанс, абсолютна лъжа. Не може да се лъжи по този начин. И последното, с което завършвам. По отношение на дневния ред. Мога да говоря много, ама тук ми се обажда да приключвам вече. Вижте, в моята махла има една пейка.
Там маля му талери се събират вечерта, нали знаете, политиката коментират и Ремзи Осман ги познава. Негови братовчеди са там. И започват да говорят, питат, абе вика, гледам по телевизията, говорят Магницки, Шенген, Менген, кима вика. И сега аз се почувствах да отговоря по някакъв начин, нали, все пак съм някой си. И аз казах, викам, този човек, еде какъв си, еде какъв си. Той вика, ще свали ли цената в магазина? Бре, викам, какъв въпрос. Викам, замислих се и казах, няма да свали. Той, знаете ли какво ми отговори? Този човек не ме интересува. Това не е дневния ред на обикновения човек. Дневния ред на обикновения човек е как да нахрани семейството, как с парите, които получава, да може да преживява. И за това трябва да се бори Движението за права и свободи и парламентарната група. Най-добре това може да го направим в управлението, но за да сме в управлението, трябва да има гласове. Това е най-важното нещо. И сега, нека тези, които лъжат, да гласуват на 1 април, а ние ще гласуваме на 2 април с номер 13.